весели приключения! Една сутрин малкото мече на име Теди се връщаше от училище. Приятели! Ура! Невероятно! Изкарах шестица! Учителят сигурно много е харесал домашното ми. Горкият мат! Знам! Сега ще го развеселя. О, не! Аз изкарах тройка. Изобщо не се представих добре. А сега моята страхотна шега! Само ако можеше да си видиш физиономията, как можа да изкараш тройка? Чакай! Ей! Дай ми тетрадката! Взех ти тетрадката, хвани ме де! Престани, върни ми тетрадката! Мади има тройка, мади има тройка! Много лошо, не си умен като мен! Тройка джия, тройка джия! Върни ми я! Тройка, тройка, тройка! Тройка джия! Колко красива топка! Тази топка е страхотна! Трябва някой ден да ми я дадеш назаем! Може да си поиграем заедно! Никакъв случай! Никакъв случай? Какво ще кажеш, ако ти напиша домашното за утре? Имаш ли нещо против? Не знам... Домашното, което ни даде учителят, е много трудно. Не се притеснявай. За теб може да е трудно, но за мен е супер лесно. Хей, Теди, почакай. Сигурен ли си, че ще имаш време за всичко? Бъди спокоен, повярвай ми. Ла-ла-ла-ла-ла. Страхотно. Аз с какво ще си играя, като му дадох новата си топка? Брат ми ме види и ще ме накара да си напиша домашното преди да мога да си поиграя с новата топка. Сигурен съм. Теди! Къде си тръгнал с тази топка? Кой? Аз ли? Так му мислих да си поиграя преди да си напиша домашното. Да си поиграеш преди да си написал домашното? Барни! Барни! Какво има? Познай кой изкара пълна шестица на вчерашното домашно. Засрами се. Ти не заслужаваш такава оценка. Стоя до късно и си игра както всяка вечер и не си довърши домашното. Ако не бях ти го написал, изобщо нямаше да успееш. Какво би казал учителя ти за това? Нямаше га с теб, братко. Твърде много се притесняваш и много работиш. Разбрали ме? О, Теди! Братко, бъди добър и ми напиши домашното само този път, моля те. Какво? В никакъв случай. Ако сам не си го напишеш, никога няма да научиш нищо. 15 плюс 7. 5 плюс 7. Ох, толкова е... Трудно. Никога, ама никога няма да реша тази задача. Хей, Теди каза, че ще ми помогне. Вместо да се мъча, ще отида при него. Оф. Толкова ужасно да стоя вкъщи и да уча, когато навън ме чака чисто нова топка. Може би ще изляза за малко. Хей, подай! Подай на мен! Подай на сам! Когато свърша с домашното, вече ще е твърде късно за игра. Теди, готов ли си вече или ще се мутаеш? Напредваш ли? Не, не още е това допълнително упражнение. Много сложно, ще ми отнеме време.
Продължавай, използвай кестените да си помогнеш при смятането. О, кестените? Вече изядох половината. Ако прибавя още един, излиза, че съм изял 6. Още един 7 и още един 8. И още 2 и 10, още един. Получи ли резултата? Резултатът? Нямам никаква представа, току-що изядох цялата задача. Ами сега? Как ще реша уравнението, като то отиде в корема ми? Е, Теди, какъв е отговорът? Барни, отговорът е, че аз ям много. Какво каза? Може би ако се престоря, че ме боли стомаха, ще се отърва от математиката. О, не, стомахът ми! Какво става с стомаха ти? О, не, стомахът ми! Боли, ужасно боли! Ох! Ох, боли, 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 боли! Боли, боли, боли! О, за Бога! Изял си всички кестени наведнъж. Ще извикам доктора. Не, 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 не искам доктор. Чувствам се по-добре, ще се справя. Сигурен ли си? Почакай, имаш нужда от почивка. Но Барни, домашното ми трябва да го довърша. Сега ще го направя. Той не е в състояние да довърши домашното си. Знам, че не е редно, но в този случай няма да навреди, ако му помогна. Страхотно. Никаква математика повече. Наистина се надявам, че Теди ще ми помогне с домашното. Важно е да се справиш с домашните си сам, така ще научиш повече. Учителят е прав. Важно е да си пише сам домашните. Да, всичките ли ги написа? Да, брат ми е най-добрият, ура! Да живее, брат ми, Барни! Теди, мислех, че не се чувстваш добре. Трябва да си почиваш. Сега съм по-добре. По-добре не ме лъжи, защото ще си имаш големи неприятности. Като че ли болката не е толкова силна, колкото в началото. 16 плюс 7 е равна на... Ето, реших я, но... Ей, какво е това? Ох, ей! Е, кой иска да излезе на дъската и да реши задачите от вчерашното домашно? Аз! Мат, иска ли да обясни задачите на целия клас? Да. Теди? Да? Верен ли е отговорът според теб? Ами, изглежда ми верен. Добре, много се радвам, че си си написал цялото домашно и си решил вярно всички задачи. Гордея се с теб. Браво! Браво! Според мен Теди и Мат са най-добрите в класа. Очевидно, учителят много се гордее с тях. Не, нищо не разбирам. Какво да правя? Няма да изкарам теста. Защо не накарах брат ми да реши всички задачи? Обърках се. Ох, да опитам отново. 7 плюс 2 е минус 4. Не мога да реша. Какво ще правя? Добре е да опитам с пръсти. 4, 3, 2, 1, 10, 20, 30. Нищо не мога да измисля. Остават ви още няколко минути. Труди, моля те, помогни ми. Дай ми да препиша отговорите. Моля те. Труди, помогни ми. Не, остави ме на мира. Хайде, моля те. Казах ти не. Учителю, Теди пречи. Теди, какво правиш? Остави я. Не я разсейвай. Сетих се. Чакай, ако отместя малко ушите, ще мога да видя. Така, точно така. Ето така. Почти всички предадоха тестовете. Най-после успях.
Изглежда добре. Пиги, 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 пиги. Пиги, на теб говоря, пиги. Това е верният отговор. О, какво ще правя сега? Теди, време е да предадеш теста си. Но, Теди, не си получил нито един отговор. Теди, задачите са същите като във вчерашното домашно. Аз не го написах сам. Какво? Това е много лошо. Теди, какво се е случило? Може би днешният тест е бил труден. Ако не пишеш домашното си сам, никога няма да научиш нищо. Трябва сам да решавам задачите, само така ще науча математиката. Бях голям глупак, като карах Барни да ми пише домашното. Аз просто исках да ти помогна, но сега разбирам, че съм направил голяма грешка, като изобщо съм ти предлагал помощта си. Не, Барни. Аз съм виновен за всичко. Ако искаш, мога да ти преподавам, за да можеш сам да се справиш с домашните. Превъзходно! Справил си се без моята помощ. Барни, най-после научих всичко. Сега вече мога сам да решавам задачите и никога повече няма да лъжа. Знам много и наистина мога да съм най-добрият в класа. От този ден нататък Теди винаги си пишеше домашното сам. Учеше всички уроци и накара учителя си наистина да се гордее с него.